Честит рожден ден! Пожелавам ти винаги да бъдеш жива и здрава и винаги да си до нас. Все така да ни помагаш в живота ни. Бъди жива и здрава! Честит рожден ден, мила мамо! Благодаря на Бог, че те има в живота ми. Благодаря на Бог, че си моя майка. Пожелавам ти дълги прекрасни години в името на Исус Христос. Нека Божията ръка те закриля всякога и Божията любов усещаш всякога. Нека Господ всякога да бъде с теб. Обичам те много и те пожелавам много щастие в името на Исус Христос. Амин. Честит рожден ден, Какарасия, бъди благословена в Господа Исуса Христа. Бог да ти благослови със здраве, мъдрост, да бъдеш мъдра в Господа, осветена чрез Божията истина и правда да ходиш. Честит рожден ден, казвам на моята сестра. Нека Господ Бог Исус Христос да те благослови. Онова, което искаш от Господа, да ти даде в името на Исус. Амин. Честит рожден ден, бъди жива и здрава и много благословена. Христовия мир да бъде в твоето сърце. Радваме се, че си част от нашия живот. Бъди благословена. Амин. Честит рожден ден, мамо, бъди благословена. Благодаря на Бог, че те има и че си моя майка. Благославям те в името на Исус. Да бъдеш жива и здрава и всичките години, които предстоят да живееш, да ги живееш в присъствието на Господа, да ги живееш в присъствието на Святия Дух, в любовта на Господа и Бог да чуе всички твои молитви, които предаваш към Него. Благодарим на Бог. Радваме се, че си жива, че си между нас, че си здрава и желая ти здраве, щастие и радостта на Святия Дух винаги да те радва и присъствието на Исус винаги да те води по пътя към вечността. Амин. Честит рожден ден! Бъди жива и здрава, много благословена и Божията добра ръка винаги да те води. Амин. Честит рожден ден, Лелио Асия! Бог много те обича и искам да те поздравя да бъдеш на първо място Бог да бъде в живота ти, да го търсиш и да хвалиш Бог. И пожелавам ти много здраве, щастие, разбирателство и радост в семейството ти. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Бъди благословена! Лелио, честит рожден ден! Искам да ти пожелая нещо много ценно, което усещам в духа си, и това е, че усещам, че ти имаш много мечти, много молитви към Бога, които искаш Той да сбъдне. И аз ти пожелавам Бог да сбъдне твоите молитви, твоите мечти, да зарадва сърцето ти наистина в името на Исус Христос. Нека Той зарадва сърцето ти, нека сбъдне твоите мечти. Знай, че аз те обичам като моя Лиля, ако не е като моя майка. И знай, че Бог те обича още повече. Честит рожден ден! Казваме на нашата сестра Асия, на нашата духовна майка. Бъди благословена с целият ти дом, с твоите деца. Мир да има в твоя живот, любов. И нека Бог да те изпълва, да те употребява, да ти умножи годините в името на Исус. Бъди благословена! Бъди благословена, сестра! Пожелавам ти цялата любов на света, все така да се бориш с Божията любов в сърцето ти. Нека целият ти дом се изпълва с огъня ти. Бъди жива и здрава и все повече и повече да гориш за Божията любов. Бъди благословена, обичаме те много! Обичаме те! Честит рожден ден на най-добрата баба! Пожелавам ти да си ми жива и здрава. Много те обичам. Честит рожден ден, мама! Пожелавам ти всичко най-хубаво в живота. Каквото си мечтаеш да ти се сбъдне в името на Исус, ти благославям с този стих от Библията.
Ето заповядвам ти бъди силна и смела, да не се плашиш и да не се страхуваш, защото Господ твоя Бог е с тебе, където и да идеш. Благославям ти с този стих от Библията и те благославям в името на Исус. Бъди се така смела и упорита. Благодаря на Бог, че има майка като теб. Амин. Честит рожден ден, Лелю Ася, бъди здрава и благословена ти и целият ти дом.